Как да скрием петна от комин? Здравейте на всички, аз съм Стоян Атман на България и получихме поредното запитване от човек, който има този проблем. Това е много чест проблем, затова правим това видео. Николай Бозев ни пита: здравейте, с този грунт, който рекламирате, ще може ли да скрия тези петна? Основата е гипсова мазилка на Кнауф. 2 години нямаше проблеми, откакто измазах се получиха тези петна. Четох, че имало тези грундове на зинзер на водна и на спирта основа. Вие кой ще препоръчате за целта? Ники, благодаря ти за запитването и доверието. Този супер чест проблем, който е по комини да се появяват такива отвратителни черни петна, е много често срещан и това се дължи на саждите, които са от работещите комини в комбинация с някаква влага, която просмуква или както при твоя случай е имало измазване и от влагата на мазилката тя е взела тези сажди и те са преминали през нея и се избили на повърхността на мазилката. Това може да се скрие благодарение на най-добрите декораторски грундове на Zinzer и по-специално Zinzer Bin. Това е единствения грунт, който може да блокира освен петна, така и неприятни миризми. Ако имате умерисани помещения на нещо, което е много неприятно, точно както са саждите от комините, мирише на цигари, на урина от животни или някакви петна, имало миризми от кухня, пропито е с мазнина или каквото и да било, този грунт може да ви спаси от неприятната миризма и от петната, които избиват. Грунда го има. Ник се е поинтересувал и е видял, че го има на спиртна основа, на шелак основа, червената кутия, но го има също така и на водна основа, зелената кутия Bin Aqua на водна основа. Този, който е на шелак основата, той е една идея по-силен самия грунт и има по-силно криещи функции и свойства. Този, който е на водна основа, отново може да блокира миризми и всякакви най-опорити петна, но този, който е с шелака, просто е една идея по-добър. На теория ги дават, че са еднакви, обаче практиката показва тези от вас, които са работили в чужбина, в Англия, в Европа или в Америка дълги години, знаят и са тествали, че шелака той блокира по-добре, отколкото този на водна основа. Този на водна основа е направен за хората, които не им е приятно да усещат миризмата на шелак, тъй като самия шелак има някаква миризма, която се отделя. Въпреки че грунда изсъхва за 45 минути само, няма друг такъв грунт в света, който да го намажете и за 45 минути отгоре не може да бладисвате, то за този диапазон 45 минути се усеща миризмата на шелак, която е. И затова хората, които това ги дразни, са създали и Zinzer Aqua, който е на водна основа и няма вече абсолютно никаква миризма. Така че за най-най-най-опорите петна Zinzer Bin, който е с шелак. За хората, които не искат да им мирише, Zinzer Bin Aqua, който е на водна основа. И двата грунда са изключително добри, и двата са бели и задължително върху тях трябва да се боядисва. Това е много важно. Това не е крайно покритие. Отгоре трябва да се положи боя, която да запечата грунда. Трябва да знаете, че в случая като при Ники, тези отвратителни черни петна трябва да се минат 2 ръце през поне 45 минути. Нанасяте 1 ръка от грунда, разбъркан много хубаво грунда. Нанасяте 1 ръка с четка или с валяк. Изчаквате 45 минути, ще прозира чернилката отдолу. Нанасяте 2 ръка от грунда. След 45 минути, когато изсъхне грунда, вие ще виждате прозиращото петно, което е отдолу. Но трябва да знаете, че то няма да може да премине през 2 ръце от блокиращия грунт, защото то е на спиртна алкохолна основа и ще спре появата на избиващите черни петна на всеки следващ слой боя. Така че въпреки, че ще прозира, ще знаете, че отгоре, когато боядисате, няма да имате проблем и ще можете да скриете всички петна с боята, която ще я положите отгоре. Затова използвайте грунда преди боядисване. Това е декораторски грунт. Не се използва преди шпакловка. За преди шпакловка е грунда Zinzer Guards, който е специално предназначен за предотвратяване на появата на мехурчета и на балончета от критични и лоши основи, примерно където се свалят тапети и има лепила от тапети. В тези случаи можете да грундирате с този грунт и отгоре или да шпаковате, за да не се появяват балончета, или пък директно да боядисвате. За опоритите петна и за неприятните миризми е Zinzer Bin.
най-добрия грунт, измислен 1849 година, когато ние сме били още под турско робство. Хората са измислили този грунт с шелак, който блокира всичките неприятни петна, които ги е имало още преди векове. Ние в България сме малко изостанали и чак сега вече го имаме този грунт и с негова помощ можете да блокирате всички тези проблеми и да забравите за тях. Можете да поръчате Зинзербин с шелак основата или Зинзербин Аква на водна основа. Вече и в България от Mana.bg, линка в описанието. Работете умно, не трудно. Забравете за всички петна, за всички неприятни миризми. Благодарение на най-добрия блокиращ грунт Зинзербин, който изсъхва само за 45 минути. Поръчайте го от Mana.bg.